Организатор на благотворителната инициатива, която се провежда за трети път, е Михаил Иванов. На ДЗС полигона в Русе ще участват около 60 дрифт пилоти и още толкова любители на тунинга. Ще имаме дрифт, дрифт такси, ще има много тунинг автомобили, ще има организиран кетеринг и напитки. Продължаваме да се борим за малката бела, за нейното лечение. 10 лева е входа този път. Ще се събират в кутии, като искам да отбележа, че поради причината, че е благотворително, ние не можем да връщаме ресто на входа и на кетеринг, където и да е по самото мероприятие. Терапията на малката бела в Турция дава резултати, но лечението ще бъде доста продължително. Затова семейството много разчита на благотворителни инициативи като тази за набиране на средства. Състоянието е доста добро вече. Остава нервната система и мозък, нали, так, да се излекува. Сърце, дробове и такива неща, вече всичко е излекувано на 100%. Един от атрактивните елементи на шоуто е дрифт таксито. Ще има много интересни пилоти от други градове, които карат в световни европейски шампионати, в българския шампионат и ще предоставят колите си, нали, да могат да се повозят хората. От 2 до 4 ще бъдат изложени всички дрифт автомобили за децата, нали, да могат да се докоснат до тях, да ги видят, да се снимат с тях, нали, което правим като да ги насочим към този спорт. На предишното шоу в помощ на момиченцето бяха събрани над 36 000 лева. Призовавам всички, които искат да се включат, да дойдат на 18-ти или в интернет да намерят сметката на бела и ако имат възможност, нали, да пуснат някакви средства за нейното лечение. Повече информация как да помогнете на малката бела може да намерите на нашия сайт kis13.net.